Часът е 7:30, 12 юли. На 200 метра сме от Тодорова Орница и тръгваме към хижа Демяница и след това към Голяма стража. Заслон Караманица. Ето тук барбекю. Сима. Супер. Той е толкова тук обаче. Ето термометъра. Колко показва? Ага, топло. 12, 15 градуса. Почти стигнахме хижа Демяница. Вървяли сме час и половина от Тодорова Орница. Тук някъде на около 200-300 метра от хижата, може би, спират високи коли. Значи, гледай, някои и до тук идват с колите. Тук са пресече реката на няколко места през мостчета. Интересно. После ще гледаме. За филмчето трябва да минеш по моста. Ти си първа. Двама по двама може ли? Бъкано с боровинки. Много комарни са, мале. Направо ще не изкъртят. Много вкусно обаче. Това са истински боровинки. На 2000 метра на морска височина. Тук няма, че ги продадат. Аз на боровинка си хапвам. Тук пътеката е много брасла. Кой ви кажа, по камъка ли? Пътеката е много брасла, тъй че препоръчително е с дълги гащи. Силно препоръчително. Чии са паразаля. Ето тук е лампа. Тук? Като дърво. Да. Някакъв корен. Да, доста образно. Лечи се, че не идват много хора тук. Мале. Тъй ще. Смело. Тук се откриват стражите, целият ред стражите. И от тук се вижда пътя, от който ще минем. Една каменна река нагоре. Да се надяваме, че след 2 часа трябва сме на върха. Груби впечатления. И 2,5 да сложим. Вижте тук. Тая премка. Тая стръмната, дето я гледаш, че няма минаване от пиповете. Най-вероятно ще трябва да тръгнем тук. Тук стигаме до разклона
откъдето имаме над 500 метра на морска височина да се качим и после да отидем на Голяма стража. Другия вариант е, тук си продължаваме по червената маркировка. Но там става много дълъг пътя. Затова по тая стръмна каменна река се поема право нагоре. От тук си продължава червената маркировка. Да, и там се преминава. А пък ние директно право нагоре. Айде. Тук нагоре се качваме по каменната река. Надолу няма други ентусиасти. До тук добре. Ето пред нас се открива Алпийски ръб. Стражите. Мале. От тук откъде не знам. Някои идват от тук. От другата страна. То не е, че от наша страна е много по-добре. Там през клековете как се минава. И знаеш през кой ръб трябва да минем? От тук. Ай, от близко няма да е толкова страшно. Го и газе. Ето е Голяма стража. Обаче тук се въртим около 20 минути. Пробвахме 3 места. Най-доброто от които е това. Тук. Спуснахме се до средата, обаче после става много опасно. Има камък, дете е 2 метра. Почти няма къде да се захванеш. Има да е, те сега хора го минават, ама просто е прекалено голям риск. От другия вариант е от тук, от тия скали. Тук надолу. Те пък са още по-отвесни, тук ако паднеш, пък е още по-лошо, защото му паднеш от 10 метра. Тук ако паднеш, поне тук долу като слезеш малко и надолу е около 3-4-5 метра. Не са 3, може би 4-5 метра. Поне няма да се отрепиш толкова много, ама внимай, приключваме тук. Иначе след това тук маршрут е отдолу. Така се качваш по тези скали и тук нагоре. Така се качваш горе. Много отвесни скали, определено не е за всеки. И включително и ние. Може да сме някъде много близо тук до целта, просто да не виждаме откъде се минава, ама по-добре е, като не сме сигурни, да не продължаваме. Сега ще се качим тук горе на този камък. Има много хубава панорама, доста високо е. Хапнем някой сандвич за кораж. Пак после да не сме капоне, само да отим да изкачим каймак чао. За десилица не знам. Съмнявам се. Хапнахме по един сандвич. Сега е 1 часа. Ето го. Ето е Голяма стража пред нас. И пътя, който трябва да се мини. Тук е портата между двете. Тук е газей. Тук има път също. Даже той е официалния. Официалният път е реално тук и тук по ръба.
И насам. Това е Бандиришки чукар, бе. Ей, тук бях. Тук е Тодорка. Тук се вижда Вихрен Кутило. И тук зад нас са Каймак, Чао и Дисилица. Сега ще им натам да видим какво има и какво няма. И после обаче трябва да отидем там. Нататък сме. В момента сме на връх Каймак, Чао, 2754 метра. Това тук е Дисилица. Малко надясно. Връх без бок. Тук виждаме голямата стража. Иския ръб, представяте. Точно зад тях се вижда малко Полежан. Ето тук е малкият Полежан. Ето го Газей. Тук долу. Това е долно Газейско. Горното не се вижда. Е там някъде. Бандиришки чукар, дето стърчи. И това са караулите. Тук е Тодорка от пред нас. И тук са Вихрен Кутило. И вижда се от Кутило Бански Суходол. И от Бански Суходол започва Котешкият Чао, който завършва тук Дуиното куче. А тук се вижда Рила. Пред във времето вече, пък не се знае колко време ще го слизаме. Тук слизането е така яко надолу. 13:40 е. И започваме да слизаме от Каймак, Чао. Да се прибираме общо взето. Вече сме от над 6 часа навън. Надявам се нови сили и хапнали да можем да направим голямото спускане, защото е доста сериозно. И после надолу вече е детска игра. Има будили, ама предпочитаме будилите, нали? Да. Будилите и рекичките, колкото... Будилите е доста по-добре, отколкото тези сипеи. Дори на най-задълбочените карти няма път, няма нищо. Криваме надолу. Пътя не се вижда, понеже наклона е вертикален. Тук се препоръчват се малки крачки, колкото са може по-малки. Много странно. Като цялост на томба прилагаме бабешката тактика. Десен крак надолу, лях следва. Десен надолу, лях следва. Това е бабешката тактика. Но бабите бих казал, че са доста мъдри. Ето, пирамидка има. Всичко е точно, ако някой се чуди. Маркирана пътека. Всичко е точно. Тя тарикатката е за тревата се хваща, аз не се бях сетил. Ами да, то трябва баят. Ето, чудесна пътека за хора, които не искат да срещат други хора, като на Мусала и на Рилските езера. Ето, може да дойдете тук. Страхотна пътека. Гаранция, че няма да видите нито един човек. Както ние, движим се от 6 часа. Повече от 6 часа. Не сме видяли нито един човек. Даже единствено видях на Полежан, дето е далече. Ето, ако искате хора, на Полежан. Ако не, ето тук. Най-добрата пътека. Тук се е така. 500-600 метра. Трябва да ги слизаме по този начин.
Ами ще видим, то точно тук е най-гадният участък. Е, сега след малко. Ето така ми не е, така. Оп, ги заобикаляш. Лошо ли? Тук надолу някъде ще не става. Хайде, давай пред мен. Не. Защото аз поне тебе те гледам и мога да видя за някакви грешки. Аз като напред ти не гледаш и като сгреша... Значи тук в момента е много зле. Разбираш ли? Да. На 4 крака. Не мога да го пресека. Ето с големия камък там, ако може, не може ли да се такова? Дай, ако ска да запробвам. Добре. Няма да стане, викаш. Добре, да пробваме по-долу. Другия вариант е от тук да пробваме. По-добре. Я виж, къде мога да мина. По-скоро от там отгоре някъде. Изчи другата ще е къде. Не знам кой ще помогне. Колко съм според тебе? Но по-добре е малко по-нататък, не е ли? Вижте едно от оная страна е там. Не знам. Там викаш. Защото има големи камъни. Пак по тая трева, Добре. ако ти свършиш стълбичките, приключваш и ти. Добре. Ние дойдохме по принцип от там. Кой? Е този. Аха. Добре. Ех, че ми жужи тук. Тук не е хубаво да се пада. Тук ли? Да, леко сега на камъните. Само че не трябва на камъните. Добре, И сега
леко покрай скалите. Аз тук дали да не се движа по-близо до тебе, че тези камъни по принцип, ако строполя някой голям, да не те оттрепам. Те тук се ронят някои. Мали и как се ронят. Добре, ще минем от другата страна. Вече сме навън от 9 часа и 15 минути. Точно. И вече сме по маркираната пътека с червена маркировка. И слизаме към Демяница. Само че тук има големи шубраци. Пътеката е много добре поддържана, меко казано. Има много будливи растения, включително. Има и такива деца по 2 метра. Ето, маркираната пътека. По това се минава. Се внимава, че някой път изобщо не се вижда дори къде стъпваш. Той коприва има. Няма страшно. Без да в води няма шанс, тъй че. Тук с къс ръкав, ако си, много кофти преживяване. Както иска сега ще, ако си. Пак ще е доста кофти преживяване. Гледай тук какво става. Аз дори не виждам къде. Тук някакви скакалци, щурци. Изобщо не виждам къде стъпвам даже. Будат отляво, отдясно. Ето е табелата хижа Демяница. Наляво. Гледай. Какво става бати? Батионка. Тук камъка долу, маркирано вземеш. Какво маркирано е? Комари, tu имаме. Какви комари, какви насекоми. Просто страшна работа. Ти плевели, какво са тия работи? Кой знае какви плевели бати? Или какво става? Добре. Тук е някакъв камък. Да не ги извикаш така. Тук си е предизвикателство. Ще се мърда да ева тяхната мама. Ако цопнеш, няма да е много приятно след това.
момента часът е 6 без 20. Се опитахме да изкачим върха, обаче не стана. Много се бавихме там по ония улей. Сега ще изпием по една количка да засилим малко. Малко почивка, да ти отпочинат коленете. Защото в момента им е лошо. И тръгваме към колата. Yes. Дали има нещо студено безалкохолно? Една кола. Петля. Куцинце. Приятел. На здраве. На здраве. След малко се отправяме към колата. Аз предполагам, че за час и половина ще го пуснем горе-долу. То ние с толкова качихме. Започваме реално преходите, явно от най-лесния към най-трудния. И така. Той може би беше наистина най-трудният преход. Ти какво ще кажеш? Най-опасният беше. Даже не качихме стражата. Аз паднах малко в паника, защото беше много зле положението. Точно на слизането от улея беше много страшно. Сам се парзаляш. Отначало в гората беше много приятно, като яхме боровинки и така нататък, обаче в момента, в който излязохме нагоре... Ходиха боровинките, не? Да, ходиха боровинките и после стана ред сълзи, ред цивки. Добре, че беше Жаро да ме успокои, че пак. И така, това е. Ще се видим от колата. Чао. Просто да кажа, че никой не трябва да си надхвърля възможностите. Ето пътя. Гумата е спукана. Часа е 19:20, което означава, всъщност часовника показва, че сме тръгнали преди 11 часа и 44 минути. Километрица над 20, денивелацията е над 1400 и то денивелация по доста стръмни камъни. Половината денивелация там около 600 метра, 700 беше по много стръмни камъни. Трети преход почти 12 часа. Те миналите бяха по толкова. 11:45 нещо. Да. Ами това, ето ако искаш.